Санкцията за насвалена изтекла винетка е в размер на 20 лева. Това се формулира в закона като вид нарушение, тъй като затруднява видимостта на водача. От МВР е напомня, че винетната такса се заплаща от собственика или позвателя на пътното превозно средство след деклариране на регистрационния му номер. Винетката се състои от две части. Първата е оформена за еднократно залепене в долния десен ъгъл на вътрешната страна на предното стъкло на пътното превозно средство и е осигурена срещу фалшифициране с защитни знаци. Тя има и предназначението да удостоверява плащането на винетната такса пред контролните органи. Водачът е дължен да предоставя при необходимост валиден документ, доказващ попуването на винетката.